православен календар. Осмият ден на месец октомври честваме паметта на преподобна Пелагия. Преподобна Пелагия живяла в 5 век. Родила се в Антиохия. Животът ѝ е описан от илиополския диакон Яков, който я познавал лично. Веднъж антиохийският архиепископ свикал на съвещание по църковни дела подчинените си епископи. В Антиохия пристигнал и блажени Нон, епископ Илиополски. Нон бил известен с високата си мъдрост и с праведния си живот. Другите епископи обичали да слушат поученията му. Един ден, седнали при вратите на катедралната църква, те внимателно слушали неговата назидателна беседа. В това време минала покрай тях една жена, известна в Антиохия със своята красота и лекомислие, известна и като блудница. Тя с гордост гледала наоколо, обкръжена от тълпа млади жени и мъже. Всички били разкошно облечени, но тя се отличавала от тях по чари накит. Косата й била украсена с злато и скъпоценни камъни. Вратът й бил открит. Когато минавала, въздухът се изпълвал с благоухание от парфюмите й. Нямало в Антиохия по-красива жена от нея. Когато тя съвсем се отдалечила, епископ Нон заплакал и рекал: «На много неща може да ни научи тая жена. Тя си е поставила за цел на своя живот да се харесва на хората. И погледнете как се старае за това. Как внимателно е избрала своите накити, как е умила тялото си с благоухания, как се е нагиздила. А ние имаме безсмъртен жених, за когото не украсяваме старателно душите си, както тя старателно е украсила своето тяло. Не умиваме душите си с покаяни сълзи, не ги обличаме с красотата на добродетелите, за да можем достойно да се явим пред Господа». Като казал това, блажен Инон станал и влязал в своята килия при църквата. Там в усамотение паднал на колене и със сълзи на очи молял Бога за грешницата, да яви Бог над нея своето милосърдие и да я приведе към покаяние. На другия ден след утринното богослужение, епископ Нон разказал на своя дякон Яков, че е имал странен сън. Присънило му се, че през време на светата литургия летяла около него непрестанно една черна гълъбица, която изпълвала въздуха с зловоние. Когато дяконът произнесъл «Оглашение, излезте», тя отлетяла от църквата. Но след литургията започнала отново да лети около него. Епископът я хванал и потопил във водата, която била при църковната врата. След като била потопена във водата, гълъбицата излязла от нея бяла като сняг. Епископът я пуснал и тя полетяла право към небето и изчезнала. Като разказвал този сън, епископ Нон отишъл в църква да служи литургия заедно с другите епископи. След службата архиепископът му казал да произнесе проповед пред богомолците. Думите на епископ Нон били прости, понятни за всички, изпълнени с топла вяра и любов към ближните. Той говорил тоя път за страшния Божий съд, за наказанието на грешниците, за блаженството на праведниците. Слушателите се просълзили. В това време в храма влязла и оная жена, за която се молил епископ Нон. За пръв път в живота си тя влизала в християнски храм. За пръв път чувала да се говори за грях и покаяние, за прощение на грешниците, за блаженство на праведниците. Изведнъж в душата й блеснал лъч. В ужас тя си спомнила в какви грехове прекарва своя живот и разплакана излязла от храма. Продължавала да плаче и у дома си. С безпокойство разпитвала християните за Христовото учение. Минала пак покрай храма и запитала служители от храма, къде може да намери и поговори с светия епископ Нон. Като узнала неговото жилище, тя му изпратила следното свое писмо.
до светия Христов ученик Нон, писмо от грешницата, ученичка на дявола Пелагия. Аз чух за твоя Бог, че той оставил небето и слязал на земята не за праведниците, а грешните да призове към покаяние. Той смирил себе си, скрил божеството си, ял с митарите, живял с грешниците, беседвал с блудниците. А между това херовимите на небесата не смели да погледнат към него. Чух от християните, че ти си истински служител Христов. Не отхвърляй мене грешницата, която иска чрез тебе да дойде при Спасителя на света и да види неговото пресвято лице. Като получил това писмо, епископ Нони съобщил, че е готов да я приеме, но в присъствието на другите епископи. Грешницата с радост се запътила към църквата Свети Юлиан. Когато влязла в събранието на епископите, с плач паднала в нозете на епископ Нон и промълвила: «Моля те, господарю мой, приеми ме, както твоят учител Христос е приемал грешниците. Прояви към мене грешницата милост и ме направи християнка. Аз съм море от грехове, аз съм бездна от беззакония. Умий кълта на душата ми чрез светото таинство кръщение». Всички присъстващи се просълзили, като видели това дълбоко искрено разкаяние. Свети Нон казал, че църковните правила забраняват да се дава веднага кръщение на хора, известни със своя порочен живот. Като чула това, тя пак се хвърлила в нозете му и с лице обляно в сълзи му заговорила: «Ти ще отговаряш пред Бога за душата ми, ако още днес не ме кръстиш. От твоите ръце трябва Господ да приеме преобразена душата ми. Ако аз се върна към предишния живот и отново се поклоня на идола, ти ще отговаряш за това». Блажен Инон видял как сърцето на грешницата гори от желание час по-скоро да приеме светото кръщение. Понеже архиепископът не присъствал на това събрание, епископ Нон пратил до него молба за разрешение. Антиохийският архиепископ с радост дал благословение епископ Нон да извърши кръщението. Същевременно пратил благочестивата Романа, първа диакониса в града, за възприемница. Когато Романа влязла в събранието на епископите, каещата се грешница лежала при нозете на епископ Нон. Той наредил да стане и с висок глас пред всички да изповяда греховете си. Пелагия с плач заговорила: «Като се вглеждам в душата си, не намирам нищо добро. Греховете ми са по-многобройни от морския пясък. Водата на цялото море не може да умие греховете ми. Надявам се на Твоята милост, всеблаги Господи. Знам, че Ти милостиво ще ме приемеш и ще облегчиш тежкото бреме на моите беззакония». Епископът я запитал за името й. Тя отговорила, че родителите й я наричат Пелагия, но в Антиохия била известна под името Маргарита, което значи бисер. Наричали я така поради блестящите накити, с които се украсявала. Като й дал наставления във вярата, епископ Нон я кръстил в името на Отца и Сина и Пресветия Дух. Помазал я със светомиро и веднага я причастил със светите Христови тайни. Романа станала нейна възприемница кръстница и я взела при себе си в жилището на новообърнатите християнки. Пелагия веднага не могла да почувства радостта от покаянието и утехата от молитвата. Сатаната я преследвал постоянно с изкушенията си. Внушавал и да съжалява за оставените от нея удоволствия. Тя се обръщала с гореща молитва към Бога, молила добрата Романа да усили молитвите си за нея. На третия ден от кръщението Пелагия поръчала на своя служител да пресметне нейното богатство и всичко да предаде на епископ Нон. По нареждането на същия епископ богатството й било раздадено на бедните. Пелагия не оставила за себе си нищо. Тя получавала храна и облекло от Романа. Не искала да притежава нищо от своето предишно греховно богатство. Част от него получили нейните преки служители, с които се разделила. При раздялата си с тях тя им казала: «Ние дълго живяхме заедно, помолете се за мене грешната,
за да бъдем пак заедно в Небесното царство. Когато настъпил осмия ден, в който според обичая на древните християни трябвало да се снеме бялата дреха, дадена при светото кръщение, Пелагия облякла груба черна власеница. Като взела старата дреха на блажен Инон, рано сутринта напуснала Антиохия. Никой не знаел къде отишла. Романа много плакала за изчезналата Пелагия. Епископ Нон я успокоявал. Не плачи. Пелагия избра добрата част, която няма да й се отнеме. Тя се уподоби на оная Мария, за която се говори в Евангелието. Скоро след това блажен Инон се върнал с дякона си в своя град Илиопол. 3 години по-късно дякон Яков, който предал на църквата тоя трогателен разказ, отишъл в Йерусалим да се поклони на гроба Господен. Като го изпращал, епископ Нон му поръчал непременно да отиде при един отшелник, който доброволно живеел в килия затвор на Елеонската планина, близо до Йерусалим. Казал му, че от него ще научи много назидателни неща. След като се поклонил на светия гроб и на другите свети места в Йерусалим, Яков отишъл на близката Елеонска планина, където наистина намерил затворника. Почукал на прозореца на килията. После с затаен дъх дълго слушал неговите душеспасителни беседи. Благодарил му и тръгнал след това да разглежда други манастири и църкви. Навръщане пак дошъл при килията на затворника. Напразно чукал на прозореца. Никой не се обадил. През прозореца видял, че вътре отшелникът лежи мъртъв. Със скръп обадил това на съседните манастири. Монасите, които знаели за светия живот на доброволния затворник, дошли да го погребат. Влезли в килията, след като счупили вратата й, понеже отшелникът се бил заключил отвътре. Започнали да го готвят за погребение. Дякон Яков се приближил до тялото. Познал, че мъртвецът е в расото на неговия владика, свети Нон. В чертите на извънредно отслабналия отшелник е разпознал оная знаменита красавица, която някога пълнела Антиохия с мълвата за своите грехове и похоти. Всички останали изумени, като узнали, че в тая килия се спасявала жена, известна някога със своя порочен живот. Пелагия дошла тук да спасява душата си с благословението на епископ Нон. Едва сега дякон Яков разбрал защо епископът му поръчал непременно да се отбие при тоя пустинник. При строго постническо житие преподобна Пелагия блажено починала в своята килия затвор на 8 октомври 461 година. Монахините от околните манастири се стекли на нейното погребение със свещи и кадилници. Тялото й било тържествено погребано в същата килия, където тя предава в ръцете на Бога своята разкаяна душа. В същия ден честваме паметта на свети преподобно мъченик Игнатий Старозагорски. Свети Игнатий Старозагорски живял в 18 и началото на 19 век. Родил се в Стара Загора. Бил кръстен с името Иван. Родителите му Георги и Мария се преселили в Пловдив. Тук дали сина си на учение. Богато надарен, Игнатий напреднал много в учението. Почувствал от ранни младини влечение към монашески уединен живот, след като завършил учението си, той постъпил като послушник в Рилския манастир. Тук преди се подвизавал неговия двойчо Иван Калпакчиев, в монашество Игнатий. Бивш разбойник, той, а негов войчо се покаял и със свои средства построил постницата и църквата Свети Лука, недалече от манастира. Като послушник Игнатий попаднал в ръцете на груб и жесток старец. Търпеливо 6 години той понасил ругатни и побои, но когато грубостта и жестокостта на стареца станали вече непоносими, той напуснал манастира и се завърнал у дома си. Скоро след това турци убили баща му и насила заставили да приемат исляма, майка му и двете му сестри. Бягайки от такова насилие,
Игнатий трябвало да се крие на много места. Ходил и в Букурещ. Оттам решил да мине през България и да отиде в Света гора. По пътя около Шумен турци разбойници го заловили и като го заплашили, че ще го убият, го заставили да даде обещание, че ще смени своята християнска вяра с ислямска. Пуснат на свобода, той горчиво се разкаял за това изнудено обещание и решил да изкупи греха си, като публично похули исляма и приеме мъченическа смърт за Христа. От Шумен дошъл в родния си град Стара Загора. От тук с един светогорец заминал за Света гора. С цел да се приготви за предстоящия подвиг, той постъпил в атонския манастир Григорият, където прекарал известно време. Посетил още някои обители и се установил в един скит, високо, диво и непристъпно място. Тук се предал на най-тежки подвизи. Неговият опитен духовник Никифор се възхити от строгия му подвижнически живот. Познал твърдото му решение да бъде верен изповедник на името Христово, той го постригал в монашество с името Игнатий. Благословил го и го изпратил за Цариград, където Игнатий бил решил да приеме мъченически венец. Определил му за спътник опитния старец Григорий, който би могъл да го поддържа в мъченическия подвиг. След гореща молитва, облечен като турчин, монах Игнатий се явил в ислямското съдилище, застанал пред страшния съдия и казал: «Лоши хора дават подправената монета за истинска и с насилие принуждават човека да я вземе». «Да, това не е хубаво нещо», казал съдията. «Но кои са тия нечестни хора?» «Това са някои мюсюлмани. На млади години ваши хора чрез насилие ме принудиха да дам обещание, че ще се откажа от Христа и ще приема исляма. Виждам сега нечестието на своето обещание». Като казал това, преподобни Игнатий сне от главата си зелената чалма, свещена за мюсюлманите, и я захвърлил на земята. «Кой те е довел тук?» – гневно запитал съдията. «Моето собствено желание е да очистя съвестта си», казал Игнатий. И като изкарал от дрехата си иконата на Спасителя, добавил: «Виждаш ли съдията на Вселената?» «Остави това», поискал да го прекъсне съдията. «По-добре ще бъде, ако изпълниш обещанието си. Ще бъдеш и на почет, и с пари. Иначе те очаква смъртно наказание». След безрезултатни увещания от страна на съдията, започнало жестокото мъчение, което завършило с обесването на преподобния. Това станало на 8 октомври 1814 година. 3 дни след това старецът Григорий откупил мощите на мъченика и на 20 октомври пристигнал с тях в Света гора. От тях са ставали чудеса и изцеления. Главата на светия преподобно мъченик Игнатий Старозагорски се пази в руския манастир на Атон, Свети Пантелеймон. По молитвите на преподобна Пелагия и на свети преподобно мъченик Игнатий Старозагорски, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.